Здравейте, колеги! Сега сега виждате в това видео съм е на пак на това водоемче, което е, на което риболовствах пролета, но вече виждате, че е станало почти цялото покрито с водорасли отгоре и има само някои малки дупки, в които може да се пусне плувката да се лови. И дори в тези дупки е много плитко, защото по дъното са обрасли водораслите също. И въпреки, че изглежда чисто, няма дълбочина. А и самите риби, те са си отгоре. И на много плитко. И затова, както виждате сега, първо намалявам повода, го скъсявам, защото те наистина са много отгоре на водата. И какви риби ловя? Ловя основно, може би, средни, бих казал, бабушки и червеноперки, като и една доста едра ми се откачи, най-вероятно червеноперка. Но тези, които хванах, са най-малките, може би, по 12-13 см, най-големите по 20-21-22 см, такива средни, повечето около 15-16 см, може би някъде. И в дупките първо хвърлям някои едро шака бели черви, те идват рибите, почват да ги ядат, слагам стрелта, кълват и на мен, но повече се плашат, пипнат го доста и добри риби. Такива около 20 см отгоре ги виждал как ми почват да кълват и оставят моите черви. Случва се и това. Но се и хванаха доста риби, доста и лигави калванета, които просто не можах да засека. Няколко риби се и откачиха, но като цяло около 20-тина, мисля, че извадих бабушки и червеноперки. Не, нали казах, такива средни. Кука 12-ти номер, плувка грам и половина. И ето сега виждате какво правя. Ето сега виждате, пускам рибата и замятам отново в дупката. Това е което правя като цяло. И като когато в една дупка се подаплашат рибите и спре да кълве, се местя на друга дупка. Има няколко дупки на водоемчето и това като цяло. То интересен риболов. Хваща се по някоя друга рибка, но много водорасли и много често се умърсва и закача, и това е доста досадно. Сега ви оставям и това е от мен за сега.
It's obvious that you and me were meant to be, but it's killing me that you and I will never see. 'Cause I don't wanna be a dirty cigarette. Don't know how good that we would be together yet. And you're as pretty as can be, and you're trying to see how good a man will drop his knee. But a cigarette kills you slow and it ain't good for you. You only call me when you got that stress in you. Girl, you might regret messing up on me. Now you're thinking about the times that it could have been. 'Cause you went and settled for what you want instead of settling for what you need. Ако клипа ви е харесал, може да дадете палец нагоре. А ако искате да продължите да следите моите риболовни приключения, абонирайте се за канала ми. Това е за сега, колеги, ще се видим в следващото видео.